Дами и господа, този поздрав е специално направен от Бисер, Севда Кучаворо и Дака шефката. За техните 4 дъщери, Анита, Севда, Тотка и Пати. За техните 4 внуци. Абела, Гая, Гили, за най-големия Бисер патрона. Хайде, брат ми, Бисере, Бабардан, Обуковлък. За твоите внуци, Митко, Нетко, Радостина и Лейля, на дядо Бисер душата. Яша, Вала, Бисер патрона. От Буковлък всяка майка толкова деца не ражда, само Дака шефката за Биси. И Мари близнаците Росен Бързия, Сергото палката, силата на Бисер е Севда Кучаворо и си мамат Бари фамилия. Каба Барав Туме, най-голямата фамилия на бате Бисер е Севда Кучаворо. На здраве, Бисере, ти си човека на папарата. Душманите ти са в краката. Вали гармина Росен Бързия, пак му върви с брат му Сергото палката. Ще ви нокаутират, имат голям гръб, сила и мощ за тях. Това е техния баща, Бисер шампиона. Буковлък, О, Бисер патрона, най-големия, о, най-баро. Андо Буковлък. Най-вече за малката Симона и Теодора казва бате Бисер шампиони. Дака шефката, айде Бисер е шампиона. Яша! Дака шефката на Бисер, Яша бе Даке патронке. Келке, че Яса и Анита. Бисер патрона сам е постигнал всичко. В този живот има си всичко. Нищо не му трябва, неговите деца са неговата сила. Вали гармина Севда шефката, пак и върви лакудато Бисере, Севда Кучаворо. Бе неошунен душман, наше пераве ман. Оросене осерго си паламанде, каму да растумен. Обаре думу како баре Вилеско. Е Бисер патрона. От Буковлък вали гармина Бисер патрона, пак му върви. Бисер се труди, работи за децата си, винаги ще така с Дака рамо до рамо. Бисер е Севда Кучао. Барвало, Леле опа, Агале, Осаврите Чанен. Ме пандрилия на шепераве на ме. Префе. вали гармина Росен, най-бързия, пак му върви. Осерго патрона, бе неошунен душман, наше пераве ман. О, Сергото Росене си машине. Бисер скалата е за тях Бисер. Патрона, Обаре думу како баре Вилеско. Е Бисер. поздравява цялото си голямо семейство.